like. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like. 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like. 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? Така, един бърз статус апдейт. На мен супер много ми се спи. Почти не сме спали с Нели. Изкарахме двете коли. Готови сме за потегляне. Така че след малко тръгваме. На кантар е положението. Дали ще стигнем? Трябва да спреме в Севлиево да зареждаме. Значи в момента ни пише, че имаме за 284 км рейндж, което би трябвало до Севлиево да ни стигне. Естествено, налагаме се да шофираме без наличието на климатик. Така, включваме се отново. Всъщност вече сме на... Не знам дали ще се види. Остават ни 43 км до Севлиево. Вече караме и с климатик, защото не се издържа. Но положението е доста добре. Сега ще ви покажа. Имаме около 60% батерия, може би една идея по-малко, тъй като не се виждат точно проценти. И имаме 215 км рейндж, което е супер, защото ние тръгнахме, ако си спомняте, на 288 км рейндж на 100% батерия и сме минали 168 км, 170 км сме минали и сме на 215, нали, това е защото в момента средния разход ни е по-нисък. Много лоши, начина от моите схеми да не нощните. То ми го сещаш нощие, извън те до мозъка на костите. Кажи скъпо стила ми много лоши, начина от моите схеми да не нощните. То ми го сещаш нощие, извън те до мозъка на костите. Така всъщност намерихме къде да зареждаме във Велико Търново. Електрip. Ето го. Естествено бавна станция. Ето ги бързите, от които за жалост ние в момента не можем да се възползваме. Така че пише ни, че трябва да заредиме 5 часа, да зареждаме 5 часа до пълно зареждане, което ние няма да правим, тъй като имаме половината батерия, така че ще заредим малко и след което ще ни стигне да стигнем до Варна. А през това време хубаво тук, като сме с две коли, че всъщност няма да чакаме тук или да ходим пеша. Мисията успешна ли е? Мисията е много успешна даже. Да. Така че очаквайте кадри от Велико Търново. Ето ни, значи вече сме на Велико Търново, ходим към Царевец. 20 минути пеша. 7 минути пеша.
Ето ни пред сервиза, пред Soft Electronic. Оставихме вече етронът, ето тук можете да го видите, как седи вече сам изолиран. И ние отиваме към хотела, към Airbnb-то, където ще се настаняваме. Значи след близо 12 часа път с спирането, с зареждането и така нататък, най-накрая пристигнахме в Airbnb-то. Доста е така бутикаво. Намираме се точно в центъра. Сега ще ви покажа и гледката. Да, между другото, в центъра нямаше супер много свободни Airbnb-та, между другото с хубава тоалетна и с телевизор в спалнята, което беше странно, но да, ако някой не вярва, мога да го провери това. Ето го и холчето, където ще прекараме доста време, работа, отново има телевизор, така че Airbnb-то е доста хубаво и между другото е на супер цена с още по-супер локация и сега ще видите дори и гледката. И също така какво имаме? Книга на жена от Перник. Да, ето това е Здравка Евтимова, тя е родена в Перник. Има книжка. Ето, ако не знаете, образовайте се, защото и аз не знаех. Вече знаеш. Така, ето сега искам да видите и гледката, която беше... Те го използваха като main selling point, но според мен по-скоро е локацията, защото сме точно на 2 минутки от центъра. Дори колата ни е на централния паркинг. Как са тия гадни кучета ще го изядат. Вече моля те да го погаля. Пипни го, какво? Dai, Latte! Leva prima il tuo